Как точно разбрахте, че в селото има телефонни измамници и как всъщност действахте, след като разбрахте, че те вече са в Горна Козница? И получихме сигнал от една жена, че са се обаждали за техни роднини, нали, да попитат къде са, как са, какво става, искали си имена на дъщери, на синове. И имайки предвид предния случай, който пак хванахме такива телефонни измамници в селото, се усъмнихме в хора. Мина едно момче непознат за нас, нали. Така около 30-40 години говореше по телефона, притеснявайки се, обикаляше по селото нагоре-надолу, търсеше магазин. И така се разговорихме с моя приятел Георги. И викам, дай да го провериме, той какъв е, що е. Все пак тук не може да минава, нали, така по селото, след като имаме сигнал, дай да го питаме. Тръгнахме след него и отидахме горе на центъра. Имаше спряла кола. Тръгнахме след колата и ги настигнахме в селото Валичо. Настигнайки, хванахме ги, нали, спряхме ги и се оказа, че в колата има мъж и жена. Мъжът ядосан така, спря колата, попитахме го какво прави в нашото село тук в Горна Козница. Той каза, ми търсех магазин, исках да си купя вафли и шоколади. Помолихме го да отвори багажника. Той каза, нали, че няма проблеми, отвори багажника, вътре имаше сникърси и вафли за около 20 на лева, най-малко. И аз усъмних, че исках вафли, шоколади и така нататък, при положение, че в колата имаше два мобилни апарата на таблото на автомобила, навигация. Попитахме го къде е тръгнал с колегата, с приятела ми. Попитахме го къде е тръгнал. Той каза, че работи в Кюстендил, строителна фирма, обаче е тръгнал от София, объркала го навигацията и го изпратила през село Горна Козница. Аз взех навигацията, чукнах на история и се оказа, че последният зададен адрес е село Горна Козница. И след подадения сигнал се уведомихме полицията. Полицията дойде. Докато дойде полицията, момчето там, както се казваше, Албенко, мисля, че беше, щупи две сим-карти и ги свърли пред очите ни. Ние му взехме навигацията, помолихме го да стои докато дойде полицията, дойдоха органите на реда и по оперативен начин, нали, всичко си дойде на мястото. Оказа се, че има още 7 сигнала в селото, по-късно, 2 часа по-късно. Има още 7 сигнала подадени при кмета, който е на селото. И благодарение на кмета, на господин Георги Йотов и на мен, бяха заловени измамниците. Понеже казахте, че това е втори случай, в който оказвате съдействие за задържането на телефонни измамници. Кога беше първият, да припомним, и всъщност тогава какво се случи? Значи първият случай беше преди Нова година. Получават обаждане едни възрастни хора, които са и трудно подвижни, че дъщеря им лошо си е щупила кръка и от Пирогов са изпратили тук един санитар за златни пластини, трябвало пирони, не знам какво си, 15 000 лева за операцията. И хората направо се връзват, обаче имат 2000 лева и те им казват да сложат един бел чаршаф на вратата. Бабата тръгва да дава парите, но през това време дялото се свързва с зеци и с сина си, който се обажда на един съсед и му казва, това е само някаква измама, и момчето тича и в момента, в който прибира чаршафа и блъска бабата с чантата с парите навътре в тъмното, колата минава. И след малко пак, понеже се алармира кмета, на мене се звъни, не еди какво си, алармира се полиция от Кюстендил, от Бобов дол, от всекъде, и на излизане от селото беха задържани с прилична сума пари, въоръжени и еди какво си. И в момента има дело срещу тях. И така, това е случай. Това ли са двата случая, в които така има сигнали за телефонни измами? За други случаи да сте така разбрали? За други случаи може би имало, но има и един страх в хората, в който не смеят да се обадят, да уведомят някой орган на реда или примерно кмета. Вече като чуят, нали, че има такова нещо, и да, и аз си на мен извъняха и така нататък. Бихме помолили всеки жител на град или село, примерно, когато има такъв случай, да се обади към органите на реда на 112 или на кмета, на градоначалника или така нататък, за да бъдат предотвратени по този начин телефонните измами.